Здравейте хора, аз съм Мусейн и ще си говорим за една от теориите за убийството на цар Борис III. Една от теориите за убийството на цар Борис III е, че тъй като той е бил на среща с Хитлер и там нещо забравили, цар Борис III е отказал да прати български военни срещу Съветския съюз. Това е една от теориите. Хитлер е изпратил тайни агенти, които да го убият. И така цар Борис слагат край на живота на един от най-големите политици в българската история. Цар Борис III. Ако ви е харесал клипчето, знаете, вкарайте лайк бутона в болницата, вкарайте го в гроба. Subscribe бутона го вкарайте в гроба и коментирайте с приятели, за да може да достигне до повече хора. Така ни помагате много. Всеки човек има значение.